Нова политическа драма в Южна Корея. Основната опозиционна партия Демократическата ще поиска импичмент на действащия президент на страната, който е и премьер Хуанг Кьоан. И други опозиционни партии се присъединяват към искането за отстраняване на държавния глава. Причината, решението му да не бъде удължено разследването на корупционния скандал, в центъра на който е време на отстранението от длъжност държавен глава Пак Кънхе. Според опозиционните партии в Сеул това решение противоречи на обществените нагласи. Припомняме ви, че в края на миналата година парламентът на Южна Корея прие предложението за импичмент на тогавашния президент, след като името й беше замесено в скандал с злоупотреба с власт.